Без никакво усилие от ваша страна, автоматичната косачка Husqvarna ще окоси тревата ви до съвършенство. Милиони от тях вече са навън и се грижат. От малки градски градини до големи и предизвикателни тревни площи до 7500 квадратни метра. Ако имате склонове, които са предизвикателство за косене, има модел с задвижване на всички колела, който може да се справи с наклони до впечатляващите 70%. Виртуалната граница определя работната зона с точност до сантиметър. Тя гарантира, че косачката ще достигне до всички зони и ще се справи с всички проходи. Когато косачката приключи с работата си за деня, тя автоматично се връща в зарядната станция. Чрез редуване на маршрута ефективно се предотвратяват следите по тревата. Не се притеснявайте за изрезките от трева. Те ще подхранят муравата ви, ставайки все по-здрава, колкото по-дълго Automauer работи там. Роботизираната косачка може да работи без да безпокои никого, благодарение на ниското ниво на шум. С приложението можете лесно да регулирате и персонализирате инсталацията си, да задавате височина на косене, график за косене и много други. Иновативните функции, на които без съмнение ще се насладите, включват персонализиран контрол на зони, както зони за временен престой, така и гъвкави работни зони, позволяващи различни настройки в различните зони. Edge Cut минимизира подрязването. Усъвършенствано избягване на обекти. Изберете между безпроблемно окосена мурава или модел на косене. Ивици, шахматна дъска или диамант. Освен това, няма значение дали вали или грее слънце. Косачката робот ще свърши работата си ден след ден, година след година. Можете или да инсталирате косачката сами, или да оставите някой от нашите местни дилъри да ви помогне. Изберете между инсталация с регулируеми виртуални граници, напълно без кабели, или класическа с физическа граница и направляващ проводник. Днес сме по-сигурни от всякога. За всяка тревна площ има роботизирано решение на Husqvarna. Това е твърдение, което обичаме да доказваме отново и отново, точно толкова, колкото и вие обичате своята мурава.